Топ цена на студио в централната част на Слънчев бряг с гледка басейн и изцяло източно изложение. Представям ви студио в Sunset Beach 4, Слънчев бряг. Това е в централната част на курорта, в близост до Джани и аквапарка. На около 10 минути е пеша от плажа. 41 квадратни метра в доста прилично състояние, като може би нещата, които трябва да се сменят са телевизора. Виждате, че е от старите. Няма пералня, като минус мога да кажа също, и фурна. Но като цяло състоянието му е доста добро, цената също е добра. Изцяло източно изложение с гледка към басейна. 4-ти етаж.